какъв е смисъла да мога да имам 0,0003 XRP, като цената му е 20 цента? Какъв ли е смисълът? Биткоин като е бил създаден, защо във всеки биткоин има 100 милиона сатошита? Защо? Защо когато биткоина е бил 10 000 биткоина за две пици, защо създателят мистериозният Сатоши Накамото го е създал да може да се разделя на 100 милиона Сатошита. Дали той някога се е мислил, че биткоин ще бъде световната резервна валута? За повече интересни видеа на тема биткоин, Събскръпнете към моят канал и гледайте Доброто крипто най-редовно, всяка сутрин, телнична от 9.30.